Чакай се, баба ще пали. После. Чакай малко, успокой се, бе. Кога ще изгорят? Сега взимаш това. Няма да ги чакаме да горят. Аз Ай, сега пали там. да го паля ли? Ще можеш ли? Да гръмне ли? Няма да гръм. Няма да гръмне, Дигни горе огън, станате. Не можеш. Остави. Чакай. Не бе, дай с обратно. Антон, че ли ще пи? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy... Апа, цифрите объркани, 26 ба. 62 бе. Не бе, 26 ба. А? Майко отърва го вече край битти. Сега тук етър, метър, ко бе, що гитти? Сега ще стане зет. 26 години си. Ай, музика! Моточки от 6 февруари до 9 април използвай за 16 април и гръбни колекции за сън с бълбото. Раз, два, три. Чу, къде бе? В Фейсбук ли? Или в Инстаграм? Благодаря ви да сте живи и здрави. Той е зет на моя син и на тебе ти е зет и понеже са по-големи и му обича... Чакай малко сега, ти му виж сега малко ли голямо? Ти си и нъшата. Тя коя е сега по-голяма? Първата. Тя най-голямата как? Кака? И той е батко. Добре. Няма свако. Но това ще намине кое? Батко. Аз на него класа. Никакъв по-малък брат, пример. Да. Както моя син е 80. Значи на него ако го кажа тъй, човека ще буркине. Батко бе, той е И над... аз ли съм матко? Той ти е батко. Аз ко съм? И с години и като род, пример. Добре, аз какво съм? Викторе, казах ти, значи, аз от нея информация, която имах от начало, Остави характера, Фатката е. говорим за родовите Съвсем- Ама чакай, аз какво пана? сядаш на масата. Абе и точно Всичко. това разбира. А Аз какво остави пана? го бе. Да бе, ще питаш бе. Аз дали тя знае? Той ти е зет, ако тя ти беше вид. Как той се на него? Добре бе, чакай, той ми взе аз Говорим с Виктор, си представяме, че Цоцо, Майя и той са деца. А, вече се става. И той му е зет. Е, това говорим. Той му изе. Парламента всички. Какъв то свят, Леля? Карно, взе. Това говорим за родовите. Аз какво съм? Пета година, януари месец. Преди не сме изас. Каварна. 25-та година. Февруари месец.
Малкото багетче бачка. Така. Снегурина. Снегурина, гледай какво става, ръч. Раз, два. Раз, два. Деяно има ли така? Така, действай. Малкото багерче. Раз, два. Ехей. Рано ти да станеш заради един сняг. Мале, убима. Няма сняга. Какво става, бе, мъжки? Какво Башкия му е студено. Ялфон, 25-та година, февруари месец. Ох, мамо. Давай, Антоне! Синчето прави макарони, няма страшно. Антон да чисти. Рени там снега, Рени. Така. Ще идваш каварна да чуеш, а? Ще видиш ти. Зер! Аз си представи да си първа смяна в магазин. Ти ли си матичен? Та виждам. Живе. Само в магазина и сега. И какво става в магазина? Ами видиш, отпред, отзад, навсякъде видим, ние си пием. Тича за това крем, пак знае. Бургери. Сабален замръза, ай влизай вътре, бе. Ама и на то му се хареса, тъй като го пусна сега. Като пусна куцето му харесва, гледай как бяга и снег. 7 април, че са на готов. А сняг. Ама сняг. 10 сантиметра сняг има вече. Бяло, хубаво. Април. Колко дебел сняг има. Минава и желязото. Масата колко дебела. Дебел сняг има, мина масата. Ето го чеса на Лука. Всичко замина на кино. Да не говоря за дървета. Не говоря за дървета.
вървим. Тази снимка, за да я направя тук. Не знам. Обаче нищо не се свиват бойлерите, усещам. Да, може зад камъка. Синчето изморена. Вървим. Не Арбанаси, тук не Арбанас. Тук е това красота само. Чудо. Аладжа манастир. Златни пясъци. Вървим нагоре. Стъпалата търсим. Аладжа манастира къде е? Тенчето набива яко. Музеен комплекс. Аладжа манастир. Виж, там има на дървото нещо. Трябва да го снимаме хубаво, идеално да се знае. ВХС каква туалетна, леле. Нещо интересно е това, да знаеш. Това бъркачка, да видиш. Глинно, да. Че високо, ама. Каква стена. И колко стъпала трябва да се качваме нагоре. Мале. Чакат едни хубави стъпала сега. Едни хубави стъпала ма чакат. Ето тук народа сяда гледа театър. Сигурно. Гледа тук от среща. И така, сега вече се качваме нагоре, а? Какво те чака само, ако знаеш, леле. Оха! Каква дупка! Аз съм още долу. Тя се качи горе. И тръгва. И аз тръгвам. Аз дупка влезем. Мале, какво е това нещо? Къде отиваме тук? Кучета има. Хора има. Така. Здравейте. Така, лекичко. Леле, колко е високо само. Още хора има тук.
Ние се качихме горе, обаче как се слезе? Ето, във всяка дупка има някаква картина. Ето тук. Тук има едни неща. Ето има дамата тук. Само да не отървем телефона, не можем го намерим. Ето тук. Чето? Не са ходи, бе, зорла не карам да ходим. Какви хубави места има, Матинче. Какви хубави места има. Тук вече и гробове има, като че виж. Ето тук хората фърли стотинки. Парички има някакви там. Само трябва да внимаваме къде стъпваме, да не тръгнем изведнъж надолу. Не там. Не там. Какво има в гробовете тук долу? Ето и те работи ги има. Значи така разбрахме какво има в тези гробове. На ширина да вземе повече. Стой! Ей, качихме се на най-горното място. Леко става така. Висока планина е голяма работа. Леко става. Ние сме вече на последния етаж. Да. Лъджа манастир. Да.
Тръгваме към катакомбите. Къде ще ги намъкнем, не знам. Тук музей има зад мен. Хубави неща има вътре. Сега отиваме катакомбите да видим. Катакомбите гора. Катакомба. Само гора тук е. Много приятно. Супер. Айде по пътеката сега, Юруш. Продължаваме по пътеката. И може да намерим вървим 7 метра. 101 километра стана. Сега ти пътеката. Зелено се вижда, наистина. Обаче много път. Много ходене, бе. Кое как се кара? Гледай какво дупка има. Красота. Зеленичко. И пристигнахме на някакви стъпала. Римски стъпала със сигурно. Пътеката свърши. И... видя му са край вече. Ето го катакомбите. Падащи камъни, добре. Катакомбите. Те са живели. Имало и живот. Гледай каква дупка има там. Е някаква дупка, обаче да не съм влизал. Катакомби. Какво има тук? О, катакомби, дупки, мупки надолу. То доста дълбоко на... Може някакво мани да има вътре. Някаква дупка. Голяма катакомба. Каква голяма катакомба има тук? Ето с дупка за какво е? Нищо не е, някаква дупка на някъде отива. Нещо се вижда там. И тук има дупка някаква. На някъде отива. Не. Излизам, страх. Излизам. Айде. Това беше от катакомбите. Crowd chanting, it is on